Здравейте, приятели на ангелите в България! Както ви обещах, ще чуем и ще видим новите съобщения от ангелите с новите карти на Дорин Върчо и на Радли Валентайн. Ангелски таро карти. Така изглежда. Това е най-новият дек, който беше публикуван от Hay House съвсем наскоро, и нашият клас, сертификационният клас Angel Intuitive в Калифорния преди 2 дена беше първият, на който тези карти бяха представени. И понеже говорим за феичките, които са земните ангели, които се грижат за природата, за животните, за птиците, затова съм взела Самсон днес с мен, който ще ни помогне да привлече повече феички в моя живот и във вашия живот, за да могат нещата така по-лесно да вървят. И нещата, това, което си помислите, по-лесно така да се случва. И феичките ще ви помогнат и така да привлечете хора, които ще ви помогнат да осъществите мечтите си. Нека да изчистим дека с карти. И аз, което ще направя, ще сложа една молитва, тъй като е съвсем нов този дек от карти. Самсон, ти искаш да кажеш и ти нещо? Самсон иска и той да благослови картите. Значи, моята молитва е много простичка. Всяка една молитва ще ви свърши работа. Моята молитва е: Господи, ангели, феички, духовни водачи, моля ви, помогнете ми да бъда чист канал на информация и съобщенията, които дойдат чрез мен и чрез тези карти, да могат да повдигнат енергията на хората, които видят и чуят тези съобщения, за да могат да направят живота им по-щастлив, по-здрав и за да могат хората да намерят смисъла на живота си, за това, за което са тук на земята. Всяка една молитва, която дадете от сърцето, ще свърши работа. Значи, нека да си помисля отново въпроса: какви съобщения имате за българските ангелчета 12 до 18 октомври? Първата карта я взимам от върха, от топ на картите. Втората. И третата карта. Първата карта ми показват 10 от 10 лято, десетката на лятото. Лятото е сезон, в който вие имате възможността да сте щастлив, да излезете навън, да се възобновите, да играете, да сте щастлив, да сте като едно малко детенце. Картата, която ми показват, е, че вие ще изпитате една емоционална радост за това, че имате добро, хубаво семейство и имате добри и верни приятели. Много хубава карта ми показват за тази седмица. И тези от вас, които имат деца, имат домашни любимци, куче или коте, всъщност ще усетите колко е хубаво да имате тези близки същества, тези чудесни помощници във вашия живот. Значи, тази ще е една много хубаво емоционално наситена седмица и също така вие ще установите, че имате много така близки приятели, на които можете да разчитате по всяко време. Също така ми показват, може в България времето да се промени, може да стане по-студено, може да завали дори сняг, обаче това слънчево настроение, това слънчево усещане вътре в сърцето ви, това усещане за лято, за хубаво, за ново, за приключенското, за интересното, за освобождаването, за ваканцията, и все още ще го носите в сърцето си тази седмица. Значи, това е една много хубава карта сега за началото на седмицата и много от вас ще изпитат колко е хубаво да имате добро семейство, добри приятели и да имате също и 4-ноги приятели, които са също нашите земни ангели и много ни помагат в живота. Сигурно сте го чували и преди това, че кучетата, котетата, домашните любимци, които имате, те взимат много негативна карма. Неща, които са ви изпратени отвън от други хора, просто нашите домашни любимци ги взимат и неутрализират тази енергия. Ако член в семейството е болен, е много вероятно нашите домашни любимци да вземат тази енергия на болка, на тъга, на депресия и затова някои домашни любимци по-рано си отиват, тъй като те ви помагат вие да се лекувате тук на земята. Животните нямат карма за изплащане тук на земята. Ние имаме хората. Животните са тук, за да ни напомнят да бъдем милосърдни и да имаме едно отворено сърце, да даваме първо
и за да можем и да получаваме. За средата на седмицата ми показват, разбира се, помолихме феичките да дойдат в живота ни. Показват ми, феичките ще се развихрят и ще ви направят живота така доста интересен и разнообразен. Много светлина виждам. Ако някой от вас са депресирани, ще усетите, че тази седмица, особено средата на седмицата, около срядата, четвъртъка, ще усетите как тази тъмнина, тези тъмни облаци се така вдигат от вас, се неутрализират. Казват ми ангелчетата, феичките ми казват, че доброто, хубавото ще се върне при вас. Ако вие сте си мислили, че имате лош късмет или че не ви върви, или че нещата не се развиват както вие ги планирате и ги искате, просто очаквайте много хубави неща да ви се случат. И за тези от вас, които очакват или пък искат да материализират пари, да, феичките казват, ще работят с вас и ще ви помогнат да материализирате финансово благополучие в семейството. За тези от вас, които искат да вземат заеми от банки или от приятели, феичките ви казват, помислете преди да го направите. Когато вие вземете пари от близки или познати, много е важно да ги върнете, тъй като това е един от законите на благополучието и закона за така нареченият добър късмет. Добрият късмет е това да правиш добро и да го даваш, и за да можеш да имаш този балансиран начин на живот и за да можеш да имаш мир и спокойствие в сърцето си. Така че, миличките ми, добри неща ще ви се случат, особено в средата на седмицата. Пари ще дойдат към вас. За тези от вас парите могат да дойдат и под формата на нови възможности за работа. Може да ви поканят за допълнителна работа. Така че, помислете си, по-добре вие да ги изкарате парите, отколкото да ги вземете назаем, тъй като е много по-тежко и понякога можете да загубите добри приятели, когато парите не се върнат. Мисля, че заради това е това съобщение, което феичките ви дават. Но искам да обърнете внимание на тази карта. Вижте колко много светлина, много хубаво настроение, много зеленина има в тази карта. И докато говоря, няколко пеперуди се завъртяха около мен. Пеперудата е символ всъщност и на ново начало, на хубави изживявания в живота, така че средата на седмицата ще е много хубава за вас. Радвам се за вас. И в края на седмицата за уикенда ми казват, много интересно, казват ми, не се притеснявайте за големите проекти, които имате в живота си. Имайте търпение. Понякога търпението е необходимо, защото ангелите помагат и на други хора, не само на вас, да научите уроците, за които сте се записали да дойдете тук на земята. Това, че нещата не стават толкова бързо, не значи, че вие сте лоши или вие правите лоши неща. Напротив, означава, че има и други хора, които трябва да научат определени уроци заедно с вас по този път. Казват ми да отделите време да си починете, да си направите плановете за следващите стъпки в живота. И също така ми показват, че някои от вас ще инвестират време и пари в проекти, които в последствие ще ви донесат така добри доходи. Така че ако приятел ви помоли да бъдете доброволец за нещо, да им помогнете за някакво събитие или за нещо ново, което ще правите, с ръка на сърцето кажете, да, ще го направя, ще бъде там за теб, не е задължително да ми плащаш сега. Когато имате възможност да помогнете като доброволец на някого, никога не се замислите да кажете да. Защото това добро, което вие ще го направите, ще го дадете, ще го споделите с другите хора и с Вселената, винаги ще се върне при вас. И доброто не винаги се измерва в пари. Така че ако, милички, в края на седмица някой ви помоли, ако някой, да речем, се мести на ново място или организира някакво събитие, или има нужда нещо да се организират неща в къщи, в семейството. Ако ви помолят да бъдете така като доброволец, да им дадете част от времето си, от любовта си, от подкрепата си, просто не се замислете и кажете, да, там ще съм. Защото този човек, помните ли как започна четенето, ангелското четене за тази седмица? Значи добри и верни приятели, и тези добри и верни приятели могат да ви помолят за услуга, да им помогнете в края на седмицата, но тези добри и мили приятели ще бъдат с вас през целия ви живот. Така че картите така ми показват една ведра седмица. Дори времето да се промени, дори
да завали, дори да има облаци. Просто спомнете си за любовта вътре в сърцето. Спомнете си за тези мили приятели, които имате около вас. Спомнете си за семейството. Спомнете си за децата, които имате. Спомнете си за домашните си любимци. И оценете това, което имате. Благодарността и оценяването, признанието за това, което вече имате в живота си, е номер едно, когато искате да проявите мечтите си в живота. Погледнете още веднъж каква хубава седмица ви се очертава. В началото ще се изпълните с признателност и благодарност за семейството, за близките, приятелите, домашните любимци, които имате. И ще оцените колко много хубави хора имате в живота си, на които можете да вярвате. В средата на седмицата вижте феичките ви носят едно неочаквано богатство, носят ви материални придобивки, финанси. Ще се подобри финансовото ви положение. И също така феичките ви казват да внимавате, когато взимате пари назаем от други хора. Ще вземете назаем пари или пък ще си платите стар заем, който сте взел от приятел. В края на седмица ще си починете, ще направите план за следващите стъпки в живота ви и също така ще инвестирате време и пари в проекти, които на вас ви харесват. Много хубава седмица, шарена седмица. Цялото си сърце ви праща много ангели, много феички и ви пожелавам да имате една щастлива, ведра, здрава, успешна седмица. Благодаря ви и много ви обичаме със Самсон. Чао!